Пробваме развалени плодове от Бали. Ами това Това може прямо какво е? Това е маракуя. Е така. Кое? Маракуя. Чай само да видя дали е сладко, защото не знам, има няколко вида маракуя. Много е хубаво. Аз съм опитвала така, не е много сладко. Добре, да, малко е кисела, Ма така то точно трябва да се. е. Да, ме така много ми харесва. 2 от 10. Не, ай 3. 8. Това е един от любимите 9. Оле, колко гадно беше. Ама хората се вмирисват, знаете ли? Чакайте малко. Това в момента е развалено. Реши още малко на чорапи мръсни, ама айде. То на Бали няма проблем. Яш, Добре. какво е това? Драконов плод, нали така? Да. Имах по-високо очакване. Чакай, то Хубаво само е. слага за цвят. Да, хубаво е. Добре. Аз бих си го добавила утре, бих си направила смути купичка и ще си го сложа. Колко го оценяваме? 0. Чиз, Никол. Ами аз съм 5 Балийски кумбули.